Здравейте, приятели! Това е Имаш право подкаст. Аз съм Мартин Костов. По професия съм адвокат, а като човек съм мечтател. В началото искам да ви благодаря към проявения интерес на първото ни предаване, а също така да благодаря и на Станислав Цанов за това, че насочи много от вас към нашия подкаст. Днес и първоначалната ми идея беше да говорим за бързи кредити. Знам, че тази тема вълнува много от вас. Междувременно обаче се случи нещо, което промени това мое мнение и днес ще разгледаме една история. Една житейска история на едно дете, като сега ще видите какво му се е случило. Така че нека да започваме. При мен гост е Станимир Китанов. Здравей, Станимире! Здравей! Моля в началото да ни кажеш няколко думи за теб, на колко години си, с какво се занимаваш. На 15 години съм, ученик съм в 32-то. Седно ученик с... секунда само. Суиче. Не мога да кажа цялата абревиатура. Към момента основно се занимавам с правни науки, бих казал. Като в случая ще разкажем... Давай. Като в случая ще разказваме една... Не бих казал шокираща, но доста интересна и впечатляваща история за доста така неприятни обстоятелства около живота ми, но обстоятелства, които в крайна сметка съществуват и трябва да бъдат разказани. Ти каза правни науки. Това е нещо нетипично за едно 15 годишно дете. Какво предизвиква интересът ти към правните науки? Това чисто теоретичен интерес ли е или самия живот те е вкарал в необходимостта от това да се интересуваш от правни науки? Лично аз бих казал, че хода на живота ми, обстоятелствата, които са възникнали около него. По-скоро има една приказка с поука не водят. Когато не трябва някой за помощ, да си не водят. Същата история ще бъде казана. Историята е свързана с това на първо място, че ти си загубил родителите си. Да. Ще ни разкажеш ли кога загуби родителите си и какво се случи в тази насока? Майка ми, родната ми майка, почина през 2018 година от рак на остеокина. Баща ми почина през 24-та година от сърдечна недостатъчност, остра. Като също баба ми, тя почина през 21 година от белодробна емболия. А в момента има ли си някакви близки, на които можеш да разчиташ? Сам ли се справяш с живота? Да. Добре, а баща ти с какво се занимаваше при живе? Каква беше неговата дейност? Първоначално през 90-те години, началото на 2000-те е бил строителен предприемач. По-късно е успял чрез публичен план да придобие завод за керамични изделия в град Ботевград, като го управлява в продължение на около 8 години, 7 до 8 години, до 2009 година, когато настъпила газовата криза, като оттам насетне построил още един блок и след това вече не се е занимавал с активна дейност. След неговата смърт, можеш ли да ни разкажеш какво се случва с неговите търговски активи, с дружествата, които е управлявал, каква е тяхната съдба, колко са те, къде се намират? Просто да ни разкажеш чисто фактически, ако това е възможно, какво точно се случва. С първия завод в град Ботевград, който беше придобит през 1999 година, той беше в патримониално дружество ККИКО АД. Не АД, АД. В това дружество, като членове на съвета на директорите, са били баща ми, Боян Китанов, Борис Петков Тодоров и Иван Божилов Биков. След смъртта на баща ми, Иван Божилов Биков и Борис Петков Тодоров свикват общо събрание, с което назначават Иван Биков за изпълнителен директор на дружеството ККИКО АД. Въпреки че баща ми е бил член на съвета на директорите, той вече е бил починал. И следователно той съвет на директор е нелегитимен, но някой го е приел.
агентството вписванията го вписва без проблеми, без да дава указания за установяване на нередовности, като по-късно тези обстоятелства са оспорени от мен, но са да ги връщат като недопустими. Спорени са от теб в лично качество или от теб чрез попечителя ти, От мен чрез адвокат Ладев. който е назначен от попечителя ти, Да. със съгласието на попечителя ти. Точно така. И това дело не води до резултата, който очакваш, като към настоящия момент, именно господина, който спомена, изпълнителен директор. Да. Тук е важно... Още 9 дела по тази история, като не може да се каже, всички ще имат благоприятен изход, някои ще имат благоприятен изход, някои неблагоприятен изход. След малко ще ни разкажеш подробно за тези всичките дела, просто ми се иска да вървим хронологично. Тук е важно да обърнем внимание, че ККИКО АД към настоящия момент твоя баща все още е член на съвета на директорите, макар че неговата смърт е настъпила преди 2 години. Да. Да. Какво се случва? Нека да вървим всяко едно дружество едно по едно, за да става по-ясно на нашите зрители. Да. Какво се случва с това дружество? Тук какво е притеснителното и какво е нещо, което е смущаващо в неговата дейност? Притеснителното е, че на 8 ноември 2024 година керамичният завод в Ботевград е бил заменен от нови изпълнителен директор за един гараж в ЖК Район 1 с РЗП от 20 квадрата, като също е поискал и 200 хиляди лева доплащане към тогавашния момент, разбира се. Какво представлява това, което е било заменено? Актива на дружеството, какво е представлява? Знаеш ли? Керамичен завод в промишлената зона на град Ботевград, представящ парцел 2. Този актив е бил с данъчна оценка от 380 хиляди лева към тогавашния момент. Гаражът, за който е заменен, е бил с данъчна оценка от 11 хиляди лева, което имаме некоректност на престациите от всяка страна. Няма как да се каже, че това не е... Това също накърнява добрите нрави. Може да се каже и, че изпълнителният директор е избран нелегитимно, поради обстоятелството, че кворума на съвета на директорите не е бил пълен, за да го избере. Наясно ли си с устава на дружеството и в самия устав какъв кворум изисква съвета на директорите, как следва да взимат решения? Дали тези решения се взимат с единодушие или с някакъв тип мнозинство? Устава на ККИКО АД постановява, че тези решения се взимат единодушно. Те не се взимат с кворум. А как е било взето решението от починалия ти баща? Има два варианта. Или е писан като неприсъствен и че не е присъствувал на тази среща, не среща събранието, или просто подписът е бил подправен. По-вероятно е второто. Ясно, това най-вероятно го има в службата по вписванията и може да бъде установено. Ако може да обобщим, ситуацията е такава, че един завод, който се намира в Ботевград. Да. Това е тухларната в Ботевград, която е изключително известна на всички, които са живели там. Един изключително огромен завод. Е бил заменен за гараж в Люлин и за 200 хиляди лева доплащания. Да. След това, към настоящия момент... Също нещо, което буди притеснения, е, че заменителите от една страна са изпълнителен директор на дружеството Иван Биков, но от друга страна са Михаела Тенкова всъщност и Тенко Тенев и нещо подобно беше, които по-късно се установяват, че са от ромски произход и са изключително малоимотни. Тоест, този имот е вероятно да е прехвърлен при тях с цел по-скоро да бъде продаден още няколко пъти, за да се употреби и направо за употреби с сферата на член 88 на 2 от ЗСД. Към настоящия момент известно ли ти е дали тези лица са собственици на този завод или той вече е прехвърлен на трето физическо или юридическо лице? В момента не е прехвърлен, поне не е известно да има вписано такова обстоятелство. Може да има, но не е вписано, не е изключено. Като гаража обаче е продаден от ККИКО АД на
Мисля, че беше 24 януари 25 година. Не съм сигурен за точно дата, но беше януари. Знаеш ли на каква цена е продаден гаража? Не, Добре. погледно. И към настоящия момент има инвестиционен интерес от общината. Може да ни разкажеш малко повече за това? Ами известно ми е, че кмета на община Ботевград изявява своето желание да присъедини общински поземен имот към въпросния парцел 2 и още камешния завод в град Ботевград, като по този начин да проправи път за инвеститор, който иска да инвестира 20 милиона за строежа на завод за трансформатори. Да, аз тук само мога да допълня, че се говори за някакъв голям инвестиционен интерес, на инвестиция на стойност 20 милиона евро, като в връзка с тази инвестиция се планира да бъдат купени 15 декара от този завод. Да. Целият завод какъв размер беше? Помниш? 56 дека. 15 декара от този завод. Общината имаше сесия на Общинския съвет миналата седмица, където общината щеше да го купи за 500 000 евро, Да. което представлява по-малко от 1/3 от всичко, което преди година е продадено за гараж в Люлин на 11 000 данъчна оценка с доплащане с 200 000 лева. Също не е удостоверено дали това доплащане действително се заплатено, защото в нотариалния акт не го нося в момента, но в нотариалния акт пише, че 50 000 се плащат от Михайла Тенкова в деня на изправянето на сделката и 150 000 след изправянето на сделката. Тоест напълно вероятно тези 150 000 въобще не са били изплатени, а пък тези 50 000 са били изплатени и после върнати. И целта просто да е или да прехвърлят въпросния актив на малоимотни хора, които не могат да бъдат преследвани активно, или другия вариант е просто да ги използват като подставени лица. Да. За мен, уважаеми приятели, основната цел на тази сделка е дружеството да остане без имущество, като основният губещ от това е именно нашия гост, защото той е наследник на баща си, който е бил акционер, и ако този актив беше останал в дружеството, то нашия гост щеше да има право да получи част от неговата стойност след осребряването на актива. Но по този начин той е заобиколен. Имаш ли нещо друго да добавиш във връзка с тази сделка? Някакви други съмнителни обстоятелства, някакви други факти? Спомена за дела в началото. Водят ли се някакви дела във връзка с това дружество? Да, във връзка с неговата собственост, във връзка с вписването на данните, които данни са вписани по много, как го обясня, доста интересен начин, и после всяко едно възражение, всеки опит за вписане на някакво ново обстоятелство бива отказан изключително експедитивно. Даже имаше един случай, в който в 10 часа и 10 минути се подава заявлението, а в 10 часа и 13 минути вече е отказано. Каква е била целта на това вписване и какво сте се опитвали да вписвате? Мисля, че беше покана за свикване на общото събрание. Ясно. От теб ли е било инициирано това вписване? Да, това вписване беше инициирано от мен, но по-късно установих, че има вписана покана, която покана обаче е с дневен ред, не отговарящ на одобрения от мен дневен ред. А как така? Не си ли подписал ти поканата? Как така не отговаря на одобрения от теб дневен ред? Ами върху поканата, която е качена, аз дори имам екземпляр от нея в оригинал. Не съм се подписал, с това не е моят подпис. Това е изключително изключително голяма имитация на моя подпис, при който ще довърша малко по-късно, за може да придобият представа за какво става на въпрос, тъй като към момента може леко да е рано да кажа кой го е направил, защо го е направил и така нататък. Какъв е бил предмета на това общо събрание, което е следвало да бъде проведено, и каква е разликата между поканата, която ти си подписал, и тази, която твърдиш, че подписа върху нея не е положен от теб? Аз тази втора покана я видях в Търговския регистър, тя е публична. Върху
в действителност първата покана, която аз подписах и исках да бъде, и пожелах да бъде вписана, беше само единствено за уволняването на Борис Тодоров, Иван Биков от съвета на директорите, както и за промяна на адреса на дружеството от адреса, който стоеше от преди именно 20 години, в моя адрес, за да мога да получавам книжата, които са десирани до това дружество. Това беше. Не бях планирал кой да сложа като член на съвета на директорите и изпълнителен директор. Това може да се помисли малко по-късно. Но в поканата, която реално е вписана, имаше точка от дневния ред, в която изпълнителен директор става Ирина Серафимова, а пък члена на съвета на директорите са съответно Огнян Серафимов, Ирина Серафимова, Доломир Ладев. Адвоката, т.е. попечителката ми, сина й и адвоката, за които след малко ще разкажа в каква повторна престъпна схема, направляваща ОПГ, са участвали. Ако те разбирам правилно, ти казваш, че в търговския регистър е вписана покана, в която се имитира твоя подпис, а това действително не е твоя подпис. Така ли е? Това накара ли те да сигнализираш компетентните институции? Подаде ли сигнал към прокуратурата? Предприели някакви други действия? Към момента не съм поради наличието на други обстоятелства, но по-късно това ще бъде направено, просто защото към момента престъпленията, които са извършени от Стания Серафимова, са толкова много, че не могат да бъдат разследвани на един път толкова много престъпления. Те са съвкупност, може би 10 или 15 поне. Ирина Серафимова, уважаеми приятели, е попечителката на моя гост, като за нея ще стане дума по-изчерпателно след малко. Като на този етап искам само да изчерпим всичко за КК и КО АД. Какви са делата, които се водят към настоящия момент? Известно ли ти е това? Какъв е техния предмет? На какъв етап на развитие са? Към момента знаех само за едно от делата, за което ми е известно, че е касателно собствеността върху акциите на дружеството. Към него производството е висящо. Може ли само по-подробно да разкажеш какво означава касателно акциите на дружеството? Касателно собствеността върху акциите на дружеството. Кой спори за собствеността? Ищецът Феона ЕАД, ЕОД, която е собственост на Иван Биков, предявява иск по член 74 от Търговския закон, с който твърди, че е собственик на акциите на КК и КО АД. Въпреки че същата е продала, чрез същия си управител Иван Биков е продала на баща ми Боян Китанов акциите още през 2006 година с нотариално заверен договор, който е вписан. Да, значи тези хора, след като източват, граждански казано, имуществото на дружеството, по-точно тухларната в Ботевград, която е била негов актив, след това те завеждат дело срещу теб в качеството си на наследник на един от акционерите. Не срещу дружеството КК и КО АД. Аз съм те лице помагач по този казус. При обстоятелство, че КК и КО АД не може да защитава само, защото няма действащ изпълнителен директор. Да, или пък изпълнителният директор е същото лице, което притежава другото дружество. Да. Точно така. Добре, значи в общи линии това е казуса с КК и КО. Там един актив, от който 1/4 към настоящия момент се продава за сума от половин милион евро и общината в Ботевград е готова да го придобие, е бил продаден 2024 година за гараж с данъчна оценка 11 000 лева и доплащане от 200 000 лева, за което нашия гост изразява съмнение дали изобщо се е реализирало това доплащане. Нека сега да отидем към следващото дружество, което баща ти при живе е притежавал. РСБК ОД. Да. Това дружество е отчетено от баща ми във връзка с задължняването на предишното дружество покрай завода в Ботевград. Той оставя, че след газовата криза през 2009 година са надупени значителни по размер задължения в това дружество и баща ми започва да прехвърля активи от едното дружество в другото. Това дружество ще се явява РСБК ОД. Това дружество
е учено през 2015 година, като през 2022 година е придобило един завод за керамични изделия в град Ретница. Този завод е придобит във връзка с договор за продажба на ДМА, като ДМА се явяват машини от бившия керамичен завод в град Ботевград, които са дадени на местен инвеститор, който да ги употреби в в своя завод, в своето предприятие. Само да кажа, ДМА представляват дълготрайни материални активи, като това е счетоводен термин. Като като той не е имал възможността да му ги изплати, става на въпрос доста голям по размери дълг, тогава това, което се случи, е, че се сключи споразумение те да му прехвърлят завода, т.е. завод за керамични изделия, а пък той да им опрости дълга и да счита своите взаимоотношения за уредени, окончателно, което се е осъществило. Там се разбира, че въпросът Ирина Серафимова е имала как да го обясна, пръст в цялата история, поради обстоятелството, че е издадена една фактура за 300 000 лева от дружеството ККИКО, РСБК ОД, извинявам се, към въпросния инвеститор и от инвеститора към РСБК ЕОД. Кога се случва това с тази фактура? 22. Бързаме. Да. Баща ти придобива завода 2015 година. Да. По това време завода функционира. Придобива го през 22 година след този казус. 22 година след този казус. Да. Тогава завода функционира ли? Не. Ясно. Сега да ни разкажеш след смъртта на баща ти, след това ще се върнем на това, което се случва с Лев БК. След смъртта на баща ти, кой ти става попечител и по какъв начин? В деня на смъртта на баща ми, това е 9 април 24 година, аз се прибирам някъде към 8 часа следвало да бъда. Да, горе толкова трябва да е било. И отпред ме чакат чичо ми с жена му, чакат ме 2 социални работнички, чакаме Ирина Серафимова, чакаме и полиция. Съобщават ми, че баща ми е починал. И за около 5 минути една от социалните работнички, Марина Манодев... Ти на колко години си тогава? На 13. Вече си загубил и двамата си родители. Да. Единственият ти родител, който ти е останал, вече го няма и него. Да. Добре. Тогава една от социалните работнички, Марина Манова, с която по-късно ще имам разногласия, ми каза, че следва да ме вземат в кризисен център. Ако един път, което за да не се случи, Ирина Серафимова се съгласи да ме приеме при нея. Това, разбира се, по-късно се установява чрез корисна цел, именно лична облага, но към момента нямаше как да бъде установено, защото това се случило за порядък от 5 минути. От кога познаваш ти Ирина Серафимова? Каква е връзката с нея, твоята, семейната? Аз съм се запознал с нея около 2 дни преди смъртта на баща ми. Действително, тя твърди, че е познала баща ми от 30 години. Дори има сведения за това, че са били любовници и са живели заедно. Откъде са тези сведения? От нея лично. Тя ти е казала на теб, че тя е била любовница на баща ти. Тя ми казва, че са живеели заедно и дори са обмислили да имат деца, което от своя страна значи, че са били любовници. Да, тъй като той вече е бил женен. Този 5-минутен разговор, който се случва пред социалните работници, ти се съгласяваш, предполагам, никой не иска да отиде на подобно място и тя става твой попечител. Да. След това как се развиват вашите отношения с въпросата госпожа? Тя грижеше ли се за тебе? Ти при нея ли живееше? Тя полагаше ли грижи за теб? Осигуряваше ли ти средства за издръжка? Никога не съм живял при нея. Средства за издръжка по наследство ми се полагат, имам и от други активи, които съм наследил. Като това, което е, че първите около 6 месеца отношенията ни са били, може да се каже, неутрални. До 16 октомври 24 година, когато същата Серафимова ме привика в около 2 часа на обяд, 14 часа респективно, ме привика на Орлов мост, за да подпиша нещо. Не ми обясни какво трябва да подпиша. Каза ми, цитирам, трябва да дойдеш за да подпишеш нещо спешно. Аз се явявам след около половина един час горе-долу. Тогава тя ме завежда на улица Позитано.
И ме завежда при нотариус Весела Ивчева на етаж 1 на сградата, на улица Позитано 32. Тогава аз седя в коридора, тя влиза при нотариус. В коридора на нотариалната кантора. Да. Но вратата на кабинета на нотариуса беше отворена, така че мога да чуя разговора. И нотариуса тогава каза на Ирина Серафимова, че това, което иска да извърши е престъпление и е незаконосъобразно. Това ти го чувства с ушите си. Да, това чух с ушите ми и тогава се качихам при кантората на адвокат Добромир Ларев, където тя му разказа какво се е случило и той се обади на непознато за мен тогава лице. По-късно се оказа, че това е нотариус Лифе Ахмедова, при която ще се изповяда сделката след броени минути, като когато чух думите на нотариус Ивчева, попитах какво се случва. Това стана горе при адвокат Ларев. Попитах и те тогава ми казаха, че за мое добро трябва да прехвърля дяловете на дружеството РСБК ЕОД на Ирина Серафимова. Обясниха ли какво е това твое добро? По какъв начин тези дялове ти вредят? Че едва и не имало други лица, които искали да ме ограбят и да ме решат от определени активи и затова трябвало да им ги прехвърля на тях. Това на практика е абсолютна бутафория, абсолютно не юридически издържано и това, което е в действителност, че отидохме при нотариуса Лифе Ахмедова и там аз отказах да подпиша договора. Просто се разпротивих. Тя тогава ме хвана за тениската, разтърси ме хубаво и ми каза: бе, момченце, не знаеш, че мога да се откажа от теб. И не знаеш колко деца биват изнасилени, колко деца биват малтретирани, колко деца биват ограбени в тези институции, ще отидеш в някаква планина и да чака абсолютно нищо добро. И тогава аз подписах с знак на долар, с който да оставя един тип сигнал. Подписа договора с доларче. Подпис, да. Да, подпис, който не е твоя. Да. И тя подписа същия този договор и от двете страни на сделката и като потвърждаваща твоята воля. И като контрагент. Да. И по този начин дяловете на дружеството, в което има актив, с който данъчната му оценка е над 800 000 лева, отиде в нейна собственост. Да. И е нейна собственост и към настоящия момент. За стойността от 500 лева. А тези 500 лева даде ли ти ги? Не. Ти по какво чакаш? Добре, тук си мисля, че много от нашите зрители ще се зачудят. Защо подписа? Страхуваше ли се? Какво чувстваше тогава? Какво те накара да подпишеш подобна сделка? Поради... Как го кажа... Поради ранния етап, бих казал. Към този момент аз още вярвах, че е напълно възможно, ако тя се откаже от своето победителство от мен, наистина да ме вкарат в сиропиталище, където всички знаем каква е репутацията на тези сиропиталища, всички знаем какво се случва там. И когато тя ме заплаши, че може да ме изостави, наистина ме доведе до доста сериозен страх и упор, дори до сърцебиене и се случи. И по този начин дяловете на дружеството отидаха в нея, където са и към настоящия момент. Нали така? Може да бъдем спокойни поне към днешния ден, защото поне все още самия завод, поземления имот и всички сгради все още са собственост на дружеството, така че се надявам, че ще успеем да възпрепятстваме това действително да бъдеш ощетен ти. Какво се случва след 16 ноември 2024 година? 16 октомври обаче. 16 октомври, денят на сделката. Тя се дезинтересува от мен, започна все по-рядко да ми се обажда, да се интересува това как съм, какво правя, тем подобни. Няколко пъти ми заявяваше, когато съм питал какво става с това дружество, РСБК ЕОД, тя ми заявяваше, че аз вече съм един никой и да се примиря с това. Като за след тези обстоятелства, около ноември 25 година, вече реших, че идва времето да си ги върна тези дялове, доколкото мога, и започнах да подавам жалби, да подавам сигнали тук-таме, като след около 4 месеца бездействие
се наложи да отида и при Станислав Цанов, сега е при теб. Докъде подаде жалби, до кои институции сигнализира, какъв беше ефекта от тези жалби, някой отзова ли се, за да ти помогне? Софийска районна прокуратура, Софийска градска прокуратура, Нотариалната камара на Република България, Министерството на правосъдието, инспектората, т.е. НАП няколко пъти, също органите на четвъртото РПУ и още няколко институции, като агентство в вписването също, като отговорите на всички са неудовлетворяващи, освен тези на СРП и СГП. Да, ме е леко интересна ситуацията. Нотариалната камара отговаря, че бил на лице материално правен въпрос. И въпреки, че нотариус не е опазил моите интереси, това не било нарушение, едва и не. И затова няма да за дисциплинарна отговорност на нотариуса. От Министерството на правосъдието все още няма никаква реакция, въпреки че са минали над 5 месеца от подаването от депозирането на сигнала, образното на преписката. От агентството в вписването отговарят, че длъжностно лице по регистрацията извършва само формална проверка, която проверка не цели проверка за законност на материалите, които на документи, да кажем, чието вписване се изисква, а само единствено преценка за това дали са редовни. Тоест, дали имаме всички необходими реквизити, дали са лечени, че данни където трябва, тем подобни. Но не проверява дали самата сделка е законна. Там се счита, че това е нещо, но трябва да се изправя тази сделка, тя е законна. По принцип не е така и има инструменти за оспорването на подобен тип сделки, които ние ще упражним със сигурност. Ние с теб се запознахме, защото Станислав Цанов ни свърза. Да. След участието ти в неговия канал Напред и нагоре, какво се случи? Имаше ли някакво развитие към настоящия момент? Към настоящия момент не е на лице развитие. Освен това, че доста хора свързаха с мен, развитие от институционално развитие не е на лице. Не е такова в моя полза. Прокуратурата точно от самото начало застана на моя страна. Институционно прокурорите от СРП, от СИП са, поне от това, което съм получавал като актове, знам, че споделят моето мнение и вече са установили нещо на престъпление, като в последните дни се наблюдава, как го обясна, задействане от органите на закрила на детето и органите на четвъртото РПУ, като с закрила на детето имам проблеми от доста време, като в повечето случаи те употребяват учебната институция, като ме привикват, може и по 2 пъти, 3 пъти, даже 4 пъти седмично, за по час и нещо, като ми обяснят как те действат в мой интерес, как те искат само да ми помогнат и тем подобни. Аз им обяснявам, че искам да ми се върнат дяловете. И те ми казват, от училището ми казват, но парите не са всичко, не мисли за това, огавен си, забрави ги тези дялове вече. Те от училището и от агенция за закрила на детето не могат да ти върнат дяловете, но все пак, кой ти ги казва тези неща? Кой ти казва, парите не са всичко? Директорката на училището Валентина Велкова и най-вече психоложката Ирина Стоименова, те ми казват, че парите не са всичко, да спа с жалбите и просто да приключи да се приеме, че са ми отнети тези дялове. Докато при социалните там вече няколко път съм ходил на разговор, 3-4 пъти и 4-те пъти ми крещяха, държаха ми сметка кой е бил назначен като настойник преди да ми бъде назначен попечител, държаха ми също и сметка за това, че подавам жалби и ми казаха спри с тези жалби, ограбен си, приеми го, не можеш да се биеш, спри, иначе ще приберем. И аз казах, добре ми, ако сте мен нов попечител, какво става? И те ми казват, ние няма да го допуснем това нещо, ще дадем отрицателно становище, за да можем да зададем в ЦНСТ, където да те приключим и да свършим тази работа. Кой ти го казва това нещо? Марина Манорева и Веселка Дамянова. Ти казват, за да можем да те приключим и... Да. Това просто е недопустимо. Това си заплаха, пряка. Проблемът е такъв, че на дирекция социално помагане за закрила на детето, на тях им се дават повече правомощия, отколкото на полицейските органи или органите дори на съдебната власт. Просто защото те се считат за едва не че защитават най-добър интерес на детето. И понякога даже им се дава да пресменят кой е този най-добър интерес на детето. Въпреки че очевидно не могат.
И те служат с заплахи, с физическа принуда, психическа принуда. Да, аз самия Кой не? в моята практика съм имал случаи, в които по член 27 от Закона за закрила на детето, децата са били взимани от семействата им, семейства, които наистина са били доста читави и след това са били институционализирани и ни е отнемало месеци, за да можем да върнем децата в тяхната семейна среда. А скандалното на настоящата ситуация е, че попечителя, този, който по принцип закона го задължава да пази интересите на детето и да помага на детето така, че то да може да се развива правилно, попечителят взима дяловете от търговското му дружество, вътре в което търговско дружество има актив на значителна стойност. И по-интересното е, че във всяка една институция, в която е ходила, казала, че ще ми ги върне, когато навърши 18 години, което няма юридическа стойност. Но въпреки това, как когато тя открито заявява, тя не казва, че сделката е легитимна, че аз съм пожелал и тем подобни. Тя казва, че тази сделка не е действителна. Защо никой не се е задействал да развали и направо да унищожи тази сделка? Никой. Ами, правомощия в тази насока имат прокуратурата, имаме и ние. Но тя го е заявила точно там. Ние след като вече се запознахме с теб, ние имаме една ситуация, в която се опитахме да върнем дяловете ти. Искаш да разкажеш малко повече какво се случи на тази сделка? По това какво се е случило? Аз обясних какво се е случило. Трябва да обясня... Когато отидахме при нотариуса. Тази сделка. Аз мисля, че става на въпрос за старата сделка. Не успя да се осъществи. Да. След предаването на Цанов. Да, не разбрах за коя сделка става въпрос. Да. Тогава ти ми се обади някъде към 2 часа, може би било. И ми каза към 4 да срещна пред Норния театър, защото тя била съгласна да им върне дяловете. Дойде тя и брати от една страна и аз ти от другата страна. Нотариуса отказа да изповяда сделката под претекст, че има конфликт на интереси. Докато чакахме, тя се опита да усложни ситуацията, като поиска всички документи, които ще бъдат определени за вписване в ТРИЛНЦ. Въпреки че такива не се полага, защото тя се отказва официално от попечителските си правомощия. Аз само бих си позволил да допълня, че ние, когато отидахме да изповядваме тази сделка, нотариуса, при който бяхме, ние проведахме с него дълъг разговор, той се хвана за главата и не можа да повярва, че предходната сделка е била вписана. Тя изрази мнението си, че това е абсолютно незаконно и освен това въпросната госпожа Ирина Серафимова, докато ние бяхме там, му каза: ще видиш, ти сега ще отидеш при баща си. Тя това го каза на 15 годишно дете пред мен, което аз изцяло интерпретирах като заплаха за убийство. Това си заплаха за убийство в прав текст може да се тълкува като заплаха за убийство с убийство в условията на домашно насилие, защото е попечител в крайна сметка. Като считам, че е напълно възможно тя се е консултирала с други нотариуси и да е знаела, че тази сделка няма да бъде изповядана и е смятала, че това е нещо с попечител ми, който ще бъде след като тя бъде премахната и след което ще бъде начален за нов попечител, тя е смятала, че ще дойда с него. Това е според мен, да. И е целяла само единствено да може да разбере кое е това лице, за да може после да клевети него. Да. Само ако искаш да ни разкажеш какъв е предметът на другите съдебни производства и какво е състоянието към настоящия момент по тях. Не ми е особено известно. Не ми е особено известно какви са тези предмети, защото аз съм узнал за тяхното наличие вчера. Буквално на вчерашния ден. Поради което ще се може да се запозная с тях. Те са, както вече казах, 9. И това е само пълното дружество. По-друго там ми е известно. Там прокуратурата, както вече казах, говоря за РЕСБАК ЛД, там прокуратурата се съгласи с мен и установи, че е на лице престъпление, а именно изнудване в особено големи състави, като в момента преписката се размята и с СГП и СРП, като не могат да решат кой прокурор е компетентен да я приеме. От СРП изплаща в СГП, от СРП вършат на СРП за становище, че няма престъпление от тяхната компетентност, въпреки че има.
И в момента на практика преписката е в едно фантомно положение, никой не знае какво се случва с нея, никой не знае къде е, дали в районна, в градска кооператива, никой не знае къде е точно. Ясно. Едната. Втората, която е в съдебния надзор, тя към момента е за решаване, още не е напълно решена, има резолюция, известно ми е, че има резолюция, която е изпратена до мен, но още не съм я получил. Не мога да кажа с какво съдържание, защото не съм я получил още. Като прокуратурата има своите правомощия да съдейства връзка с прогласяването на сделката за нищожна, която е нищожна поради липса на съгласие, некоректност на престациите и още няколко накаряване на добрите нрави и още няколко основания са. Противоречие на закона също. Заобикалянето на му. закона. Може да се каже също и, че Да. И самото вписване е нищожно. Ние сме ги говорили с тебе тези неща. Те първа предстоим да дали ги може да установим. се каже, че в действителност това, как да кажа, дали може да се каже, че сключва от недееспособно лице, това вече... Аз не съм недееспособно лице. Ами вече по-скоро има договаряне сам със себе си, което закона го позволява в изрични случаи, какъвто настоящия категорично не е от тях. Позволява го само при юридически лица. Там може. Сделката е дълбоко порочна, но това, разбира се, за да бъде установено, ще трябва да минем през съд, което се надявам да стане достатъчно бързо. И въпросът е, че в момента Серафимова по мои сведения е извън територията на Европейския съюз и тя употребява дирекция социално подпомагане отдел за закрила на детето и чрез социалните работници Марина Манолева и Веселка Дамянова и учебната институция чрез заместник директора Валентина Велкова и психолога Ирина Стоименова, като упражнява натиск, принуда. Един път да щеше да ми донесе сърдечен удар. Измъкнал съм се от... Ще разкажеш ли? Искаш да разкажеш за това или не? За кого си? На принудата, която се упражнява и за натиска, който се упражнява, в какво се изразява той? Ами, заплахата от страна, например, на БСП Лозенец, че ако не спра с тези сигнали и жалби, ще бъда населен в ЦНСТ, откъдето никой няма да се измъкна. Не, до навършват ми 18 години. Което в действителност не е абсолютно реално, защото малко трудно ще ми намерят място. Но ако имат желание и най-вече стимулация, могат. Да, и според мен, ако имат подобна поръчка, със сигурност могат да го направят. Това вероятно е направено по поръчка на Серафимова срещу заплащане, а именно корисна цел лична облага, което е престъпление по член 140 от НК, поради което считам, че това е абсолютно изнудване, отговарящо на състава, който посочих и как го кажа, малко от една страна обаче имам чувство, че това е опит да придаде реалност на нейните заплахи, защото, както вече обясних, тази сделка изначално е сключена с тези заплахи. Въпросът е такъв, че тя едновременно ме заплашва, едновременно бяга. И той е за Европейския съюз. Тоест това не може да се твърди, че е просто почивка или пък командировка. Защото е за Европейския съюз. Значи това трябва да си е чист опит за укривателство и чисто бездействие на който и да е орган. Защото прокуратурата, когато иска да действа, може за една вечер да сипе един човек. Налага му запори, налага му мерки за социална принуда, мерки за неотклонение и още какво и не. А тези имат на разположение 5 месеца и не предприемат нищо. Не за да спрат да напуснат държавата. Към настоящия момент въпросата Серафимова чисто формално продължава да бъде твой попечител. Да, то смяната и което ще стане съмнително бързо, но БСП Лозенец пускат молба, са пусналите молба до 4-то районно управление на СДВР за слагането под полицейска закрила. Това очевидно не е нужно, защото не съм летел в иск. Но те дойдоха пред апартамента ми, звъняха може би около половина един час, с което ми донесоха доста
душевни болки, страдания, сърцебиене и още какво не, даже временно устройство на здравето. Поради което, като аз не им отворих всъщност. Защото знам как може да приключи това нещо, ако им отворя. Звъняха на звънеца ми, когато аз не им отворих, махнаха се, т.е. тръгнаха се около, може да има половин час, може да било 1 час. Загубих представа за времето в този стресов момент. След това дойде ти, като обсъдихме възможностите за назначаване на нов попечител и заместник попечител, още на следващия ден бях подадени документите, като има лица, които изяват съгласие, като процедурата вече е задействана. Извикали са лицето, което желая да им бъде попечител, са го привикали в 4-то районно управление, като също има едно интересно обстоятелство, че двамата инспектора, които бяха пред ми, това са инспектор Даниела Козова и Янко Цанков. И двамата са работили преди по мои преписки и двамата са как кажа, изразявали неприлично, арогантно и абсолютно, даже бих казал, ксенофобско поведение. Към теб? Да. Добре. Чисто човешки сега искам да те питам нещо. Да. Ти си на 15 години в момента. Случва ли ти се доста тежки неща и в личен план, и такива, които засягат имуществените интереси? Как се справяш с всичко това, което ти се случва? От коя страна? От психологическа страна, емоционална, как се справяш в училище, това не ти ли се отразява като цяло на целия живот? От към психологическа гледна точка, човек рано или късно се приспособява. Това не е нещо, което преди няколко пъти му причинява определени страдания и тем подобни, но след това човек се приспособява. Вече не му прави особено впечатление. Но в действителност аз лично бих казал, че е възможно това цялото да не са две отделни измами, а да са една обща измама. Имаш ли някакви индикации за това? На база на какво го твърдиш? Например, че Серафимова многократно ми е разказала какво могат да направят Борис Тодоров и Иван Биков и няма след една седмица те го предприемат. Тя откъде ще знае какво могат да предприемат те? Тоест, тя може да знае какво могат, но откъде ще знае какво точно ще предприемат. Това не е нещо, което... Ти имаш подозрение, че те действат заедно? Да. Ясно. С една обща цел, като може даже да има подводителство и от трети страни. Но това да е така не може да се каже. Подводителство и покровителство на двете. Ясно. Да. Пропуснахме ли нещо важно в този разговор, което не успяхме да изговорим, а което смяташ, че трябва да стигне до нашите зрители? Секунда се. Мисля, че не. Добре. Благодаря ти тогава за участието. Да. И се надявам с общите ни действия да възстановим справедливостта и нещата да се върнат там, където се е мястото, а именно в твоята собственост. Да. Скъпи приятели, разказахме ви тази история, просто за да видите как функционира много често закона и институциите в страната ни. Това е една чудовищна история, където на този етап несправедливостта е възтържествувала. Надявам се, че ще успеем да променим това. Ние от екипа на Имаш право изцяло ще се ангажираме с това да атакуваме и двете сделки по всички направления, за да можем да помогнем на Станимир, макар че живота му е започнал толкова тежко и е загубил и двамата си родители, да има някаква възможност, поне в чисто материален план, да има някакъв по-добър старт. Отдолу като коментар ще оставя и предаването на Станислав Цанов, за да видите каква е неговата интерпретация. Благодаря ви много за вниманието. Последвайте нашия канал и очаквайте следващото ни издание.